Здравейте! Днес на гости ми е Цецо от Цветан Ви Лайф. С него вчера снимахме ето този продукт за неговия канал. Може да отидете и да видите видеото. Какво направихме вчера? Направихме част от сериите, които снимам в моя YouTube канал, именно Pinterest Рулетка. Това е серия, в които избираме един продукт, пускаме в Pinterest продукта с две ключови думи и на ранен принцип пресъздаваме кадър, който ни се пада в Pinterest. Това, което ще направим днес е този същия продукт. Ще го вземем и ще снимаме видео за него, което ще бъде много интересно. От дълго време искаме да направим нещо такова заедно. Така че да действаме и да видим какво ще стане. Продуктът, който избрахме, е всъщност масло за бради. Това е много готин според мен за снимане продукт, защото имаме стъклена пипета, имаме течност, която можем да капваме, съответно можем да направим slow motion кадри, можем да направим кадри, които да минава светлина през самия продукт, шишето е полупрозрачно, самата кутия е готина като форма и не на последно място имаме релефен надпис по нея. Това, което си говорихме вчера и ти много правилно подчерта, е да се насочим към работещо видео или към добре изглеждащо видео. Ако търсим работещо видео за продаване на продукта, трябва да направим ресърч на нашите клиенти, на пазара и така нататък. Аз ти предлагам днес обаче да работим за визия повече. Да, нещо, което да изглежда готино. Да, нещо, което да гоним креативност, интересни кадри и хората да се изкефят гледайки въпросните кадри. Донесли сме нашия макро проблем субектив, който ни дава възможност да снимаме много отблизо. Макро кадри, slow motion, защото имаме DJI, след може да снимаме 300 фрейма. Супер. Пушек. Аз си представям кадър, в който капваш и имаш вода, която казва плёк, капката подскача обратно. Според мен трябва да почнем от това, първо да изберем настроението. Това, което правя аз много често е създавам така наречения moodboard. С снимки, скриншотове от други видеа, които чисто цветово и като настроение ми харесват и са в тема, която искам да пресъздам. И след това трябва да помислим за движение. Защото, нали, за разлика от това, което снимахме за твоя канал, където правихме статичен кадър, във видеото е много важно как движим камерата, как движим продукта и как креативно да движим някакви елементи. И след това да направим концепция, както нещо да работи заедно. Да се сгуби в едно видео. Да. Добре, съгласен съм. Според мен също, което трябва да помислим, е момента, в който продукта ще стои в кадъра, как да водим зрителя към този продукт, като визия, като идея. Аз съм си подготвил в Инстаграма вчера вечерта си събрах някакъв мудборд. Мисля нещо черно, тъмно, мрачно, тежкарско да изглежда. Да изпъкне продукта, да. Да сме в сивата гама, се движим. И нещо много яко. Не, сега ще покажа. Не, това ми е мудборда. Обаче за няколко кадъра имам идеи. Е, тук съм ги събрал тях. Е, това е скапването на капката. Виж с пипетата капката на нещо и покажа как се стича от тъгърчето. Е, това с водата. Да. Отдолу тъмен фон и виж светлината как рефлектира. За да запазим черната стилистика и светлината предлагам да си я бяло. Добре. За да сме в сивата гама. Е, това е много яко. Е, тук в случая с картофи, които са заровени в пръста, излизат на slow motion отгоре, като се снима. Може да така е прямо за начален кадър, как се появява продукта от някаква... От някаква среда, може да е вода, може да е... Аз сега ще покажа, имам черни камъчета. Ситни. Супер, готини. Супер. Тук ни трябва дим машина, имаме ли дим машина? Имам, да. Добре, идеално. И това тук, вижте, това долу са бъглени. Да. Виж как хубаво изглежда, ние сме правили нещо подобно. И отзад това е от Saltbox, флагнат с два картона. Обаче това много футуристично изглежда. Трябва да решим стилистиката, дали ще е футуристична, апокалиптична или нещо друго. Може би някакво такова стил Blade Runner. Футуристично, апокалиптично нещо, такова ме се върти. Това е микс между другото. Да. Искаш ли да опишем тези неща на дъската, да се рамкираме по някакъв начин?
Аз лично тръгвам се с една идея как ще са подредени, обаче истината е, че после в монтажа идват и още идеи. Да, не само и снимам и доста снимане. Допълнителни кадри, дето се сещам по време на снимането. По време на снимането, другото, което се случва много често, е всъщност да откриете, идеи, които не са ви хрумнали в предпродукцията, а в постпродукцията пък ви хрумват идеи за това как да монтирате вече заснетия материал допълнително. Така че промените се случват във всеки един от тези етапи. Първо, показахме настроение. Настроението. Сиво. Добре. Тема футуристично. По-футуристично. След това можем да говорим за конкретни кадри, които да реализираме. Това, което си говорихме с тебе. Да, ние трябва да планираме със сигурност първия кадър, последния кадър и какво ще е посредата като история някакво. Да. По принцип, аз отново как процедирам, винаги започвам с hero shot-а, защото продукта ми е най-запазен да, в този момент. Да, точно така. Защото после го отваряш, капеш, мокриш, това за другите кадри. И за това обикновено започваме с hero shot-а, за да сме сигурни, че продукта е в най-добрата си форма. Добре. Изваждането на забавен кадър на пипетката. Да, и нещо се случва. На това ще е за по-нататък, не е за началото. Ами всъщност ти знаеш ли, че можем, сега ми идва идея, че ние можем да започнем с капката, която капва. Имаш тишина и се чува леко даже ехо от самата капка. Какво капва? И започваш с крайния резултат от капването и почваш да разкриваш как си стигнал до тая капка. В самото видео можем да подходим и така, добре, ако искаш. Айде. Значи ще използваме този подхват, където тръгваме от близкия кадър и почваме постепенно да разширяваме. Тоест, ако почнем с капката, може повече да покажем детайл от шишенцето. Да. Примерно някой горе, където е дръжката на пипетката, където е хубавата капачките структура. Капачките и така нататък, да. Наистина може да имаме капка, детайли, примерно 2-3 кадъра. Да. И вече после, за да не се бави много с този суспенс, вече да покажем и шишето. И шишето. Като ще запазим всъщност за финал така наречения hero shot, продукта с кутийката, с някаква среда, която имаме. Всъщност ние можем да го разкрием, да разкрием силует. Даже можем да помислим така да го светнем, че да не се види шишето, че кое шише е, а да се види силуетчето на това нещо. Според мен силата на проблемът е да ползи много ниско по земята и да създаде усещане за сено си в сено се разхождаш в тази повърхност. Да. Да. Иначе за близките кадри, за макро кадри, ти предлагам да го сложим на масичката въртящата се, за да може прецизно да го следим. Добре. Това. Да не разчитаме да движим камерата, това да се движи. Реално, ние ще започнем заснемането отзад напред. Hero shot, появяване на продукт, детайли. Да действаме. Айде. Общо взето се получи 9 секундно видео. Общо 7 кадъра мисля, че има в него. Но въпреки, че е толкова кратко, влезах доста усилия в направата му. Тая тема, която обсъждахме на дъската и си бяхме задали предварително, всъщност я постигнахме с сравнително ограничен ресурс. Използвахме и черни камъчета, които бях купил от практика, мисля, че се води черна мозайка. Използвахме и обикновени въглени за барбекю. Използвахме камъчета, за да постелем на земята да се създаде някаква структура. След това използвахме по-големите въглени, за да построим някакъв пейзаж вече, нещо, което изглежда като камъни, като пещери. След това, като пуснахме и дима, вече блен на всичко се спои. Изградихме един сет върху една маса, който от погледа на проблем се изглежда като един цял свят. Почнахме с най-сложния за изпълнение кадър, където има най-много подготовка за фон, за пропове и така нататък. Този кадър го заснехме няколко пъти. Дори доста пъти го заснехме. Голяма роля имаше осветлението, за да продадем този ефект. Общото използвахме, мисля, че 3 осветителни тела главно. Отпред 2 солтбокса и отзад едно осветително тяло без солтбокс с по-рязка светлина, за да силуетираме продукта. Сложихме маската, която се върти върху нея продукта. Сменихме обектива с стандартен
макрообектив 60 мм на Olympus, който е за микро 4-3 системата. Ние снимахме това нещо с Panasonic GH6. Снимахме един близък кадър на етикета на шето, един малко по-широк, след това по-широк не го използвахме. След това снимахме близък кадър на капката, като самото капкомерче го бяхме захванали с една клампа, за да не се клати, защото забелязахме, че ръката малко или много има някакъв тремор, който като снимаш толкова отблизо се вижда страшно много. Снимахме как капва капката от капкомера, след това снимахме как капва на шишенцето. Снимахме и така наречения hero shot, където се вижда целият продукт. След това направих един допълнителен кадър, който бях заровил продукта в камъни и отдолу с удар го накарах да изкочи. Това снимаме отгоре на забавен кадър. Се получи добре, но след това не го използвах в монтажа, тъй като не се връзваше с концепцията на видеото. Общо взето това са кадрите, които направихме. След това преминахме към монтаж. Монтирах го за няколко дни, но по няколко часа на ден. Общо може би ми отне към 6 часа монтажа на цялото видео. Направих и някои цветови корекции. Сложих и някои допълнителни визуални елементи, като допълнително дим на някои места, за да допълна кадъра. Аудио дизайн беше много важен тук, за да пораде цялото чувство според мен. Без него също изглеждаше добре видеото, но то вече допълни финалните частички на видеото. И това е. Това е всичко. Хареса ли ти процеса? Супер интересно беше. Много хубав сет успяхме да направим според мен. Да, с много харесвам такова черно, изчистено, без излишни ширини. Да, и дълбочина на сенки изобщо. Да. Добре се получи кадър и дима пълзеше в ниското, което беше... И проблемса, да. С тази перспектива от ниското, което даде, беше много добре. Проблемса влезе супер. За съжаление, времето, което имаме е много малко, иначе ще се заиграем още повече в това. Какви бяха предизвикателствата за нас в случая, според тебе? Ами, както винаги, светлината е голямо предизвикателство. Да намерим правилната гледна точка, да нагласим правилната светлина. Поне за мен това е най-временкото. Да, и като снимам такива неща. Наблегнахме много на макрокадри в случай. Това ми прави впечатление, което беше много интересно като опит. Реално снимахме всичко с два макрообектива. С два макрообектива, с 60 мм Olympus и с Iowa. Да, 24 мм Problems. Problems. Остава да видим какво ще се получи като видео накрая. Не, сега ще го пусна да го видите и вие. Само да благодаря, Ники. Благодаря ти за поканата. Беше супер интересно да снимаме в студиото. За мен беше пълен кеф. А вие гледате видеото.